Здравейте! Вие се намирате в сайта на Escrow Tickets и сега ще ви покажем как да си направите регистрация и да сключите Escrow сделка с друг потребител. Да започваме! Отивате горе в десния ъгъл на екрана ви и намирате бутона Регистрация. Кликате върху него с мишката и ще ви се отвори формата за регистрация. Виждате полетата за попълване на данни и започвате да ги попълвате на кирилица. Първо попълвате име и фамилия. След това попълвате имейл адреса си. Впоследствие трябва да създадете парола и да я попълните 2 пъти. Моля, използвайте силна парола за защита. Трябва да препишете числата от генерираната капча на долния ред. След това трябва да маркирате квадратчето, че сте съгласен с общите условия за ползване на веб платформата. След това трябва да натиснете бутона Регистрация. Платформата ще ви прехвърли на следваща форма, в която трябва да въведете юзернейм, телефонен номер и по ваше желание адрес. Попълвате юзернейм с малки латински букви, телефонен номер за контакт и по ваше желание адрес. След като попълните потребителските си данни, кликнете на бутона Изпращане. Веднага системата ще ви прехвърли във формата за верификация на имейла. Имате на разположение 2 минути да отворите имейла си, да копирате 6-цифрения код, който ви е изпратен от системата за регистрация, и да го въведете в полето за верификация. Системата автоматично ще засече дали кодът е верен и ще завърши успешно регистрацията. Тъй като системата на Escrow изисква KYC идентификация, ние сме счели, че изискваме минимални данни за всеки един потребител. Ние не изискваме прекалено много лични данни и няма да ви поискаме копия на личната карта и други чувствителни данни, като ЕГН, номер на лична карта и адрес. При последващата KYC верификация се изисква само име, фамилия и банков IBAN номер за превод на получените средства при продажбата в Escrow портфейла ви, от които може да направите заявка за тегляне на средства след приключване на Escrow сделката. Данните ви не се съхраняват на сървъра на Escrow Tickets и опасност от копиране на данни от неоторизирани лица няма. Моля, попълнете формата за KYC верификация, след което ще можете да оперирате изцяло с всички функции на платформата Escrow Tickets. Попълнете име и фамилия, по лична карта, банков номер, който трябва да отговаря по вашите имена. Изберете каква е вашата роля в сайта – продавач или купувач, които винаги може да промените в процеса на работа. Маркирайте колкото е необходимо квадратчета с вашите хобита. Накрая качете една обикновена селфи снимка, направена с телефона ви с максимален размер до 5 мегабайта. Натиснете бутона Изпращане. След изпращане на формата за KYC верификация, дежурният администратор на платформата ще прегледа данните, които сте подали, и ще одобри или откаже верификацията, ако установи, че данните, които сте подали, не отговарят на действителните за вас. На имейла си ще получите служебно съобщение, в което ще видите вашият статус в платформата. Ако е одобрена, ще получите съобщение, че профилът ви е одобрен с пълни права в платформата Escrow Tickets. Сега е време да създадем нов Escrow. Отивате отново в таблото за управление и горе в менюто на 3-то място виждате активен линк Escrow. Кликате с мишката върху него и в подменюто ще ви се покаже линк с наименование Нов Escrow.
Във формата трябва да изберете едно от менютата «Аз продавам» или «Аз купувам». Да си представим, че вие сте продавач, значи маркирате менюто «Аз продавам». След това избирате от второто меню вида на escrow стоката или услугата, която желаете да продадете. Имате 3 опции. Първата е да продавате електронен билет за музикално или футболно събитие. Втората опция е, ако продавате Facebook група, Facebook страница, Instagram профил, TikTok акаунт и YouTube акаунт. Третата опция е стока или услуга по ваш избор в максимален размер до 5000 евро. В тази опция влизат escrow посредничество при изработката на веб платформи, сайтове и всичко свързано с IT сектора. Ако желаете да сключите escrow сделка за по-висока сума, моля свържете се с администратора по телефон или като ни напишете имейл с подробности по сделката, която желаете да осъществите. На последно място, във формата за създаване на нов escrow, написвате цената. След това кликнете върху бутона «Продължете към следващото». Формата автоматично ще ви прехвърли към попълване на по-детайлни данни за самата escrow сделка. Трябва да въведете имейл адреса на купувача, който предварително да си е направил същия такъв профил в платформата на Escrow Tickets и да ви го е дал, за да може да се идентифицира в escrow сделката. Напишете в менюто на заглавие какво продавате. Сумата по escrow сделката сте я написали в предишното меню и тук е неактивна и не може да я променяте. За да го направите, трябва да се върнете в предишното меню. Накрая избирате кой ще плати таксата от разходната част от escrow сделката, като има 3 варианта – купувача, продавача или 50/50 разделена между продавача и купувача. Това трябва предварително да сте се разбрали с купувача. В последното поле трябва да въведете отново вашият IBAN номер на банковата ви сметка, която трябва да отговаря на вашите имена по лична карта за получаване на парите след приключване на escrow сделката. Накрая натискате бутона «Следващо». Честито, вече сте създали нова escrow сделка. Можете да видите подробности по въведените данни по escrow сделката, като отидете на таблото за управление и видите графа «Пълно escrow». Тъй като сега сте създали новият escrow, от срещната страна купувача все още не е приел сделката, тъй като не е уведомен. Отидете вдясно от текста на данните за escrow сделката и кликнете на бутона «Детайли». Там ще видите на първо място номера на escrow сделката, кой е купувача, кой е платеца на таксите, статуса на escrow сделката, дали е приета от купувача или е със статус неприета все още. Размера на сумата също присъства в детайлите по сделката. Най-отдолу има бутон за отказ, ако решите да се откажете от сделката и да я анулирате. Вдясно от тази детайлна форма има друга форма, чрез която може да изпратите лично съобщение до купувача. Напишете му един ред, в който да го уведомите, че сте създали нов escrow и очаквате той да го одобри. След като купувача влезе профила си в платформата на Escrow Tickets, той ще види в таблото за управление в графа «Неприето escrow» броя на неприетите сделки. Трябва да кликне с мишката върху менюто на неприето escrow и ще му се отвори формата на новият escrow, който сте създали. Там, най-отдолу, има 2 бутона. Единият е за отказ, а другият за приемане на escrow сделката. Трябва да избере или да я откаже, или да я приеме.
В случая приемаме escrow сделката. Ще ви излезе изскачащ прозорец, на който трябва да натиснете бутона «Да». Формата ще ви покаже всички детайли по escrow сделката. Вдясно от формата за детайли ще види съобщението, което вие по-рано сте изпратили като лично съобщение с приканване за приемане на escrow сделката. Можете да му отговорите в лично съобщение, ако желаете. На формата с детайли по сделката най-отгоре имате бутон за създаване на етапи по escrow сделката. Кликнете с мишката върху него. Сега е време да създадете етапи и условия по escrow сделката, които ще са видими за администратора на платформата и купувача и ще се изпълняват стриктно от страните. Отивате на бутона Създаване на етап. Там ще ви излезе изкачащ прозорец, на който ще въведете бележка и условия по escrow сделката. След това ще потвърдите сумата и ще натиснете бутона Изпрати. Накрая ще ви излезе основния прозорец, на който ще видите етапите на escrow сделката. Най-отдясно се намира бутона Плати сега. След като кликнете върху него, ще ви излезе друг прозорец, на който ще може да изберете метода на плащане на депозит по escrow сделката. Има два варианта. Единият е да платите с escrow портфейла си, ако преди това сте заредили средства в него, а другият е да изберете директно плащане. В случай избираме метода директно плащане. Избираме един от двата метода за директно плащане, които са по сметка на escrow tickets, като банков превод по сметка в ДСК банк или другия, който е по сметка на escrow tickets в ePayBG, като там има три варианта. По IBAN на escrow ticket към ePayBG, по КИН номер на ePayBG, ако имате акаунт в ePayBG, или на каса на EasyPay с плащане по КИН номер на ePayBG. Вие избирате кой метод ви е най-удобен и лесен. В случая избираме метода за превод по IBAN по сметка в ДСК банк. Маркираме метода ДСК банк трансфер. Отдясно виждаме сумата по escrow сделката плюс нашата комисионна от 5 евро плюс 1% от сумата по escrow сделката. Общата сума, която трябва да преведе купувача е 156 евро и 50 евроцента, като нашата комисионна се явява сумата от 6 евро и 50 евроцента. Потвърждавате депозита с натискане на бутона Изпрати. След като потвърдите escrow депозита, системата ще ви преведе към следващия прозорец, в който ще видите IBAN-а на escrow компанията, името на компанията, по чиято сметка трябва да депозирате средствата и обяснение за причината за превод по escrow сделката. След като потвърдите с бутона Превода, ще се отвори финалния прозорец, на който може да видите всички данни за превод по escrow сделката. В данните по превода ще забележите статуса на плащането, което в този момент изписва Pending в изчакване. Същевременно, с натискане на бутона Плати, вие ще получите на имейла си електронно писмо, в което ще има всички данни за IBAN-а, по който трябва да депозирате средствата, общата сума с включена такса на escrow tickets, името на фирмата титуляр на сметката и номера на транзакцията, който е уникален и служи вместо номер на проформа фактура. В същия имейл по-надолу ще видите текста на изпратения ви смарт контракт или така наречения умен договор. Този договор се сключва между продавача и escrow tickets и между купувача и escrow tickets. В него са описани всички клаузи, които сме задължени да спазваме. Умният договор влиза в сила веднага и има силата на сключен официално договор между търговска компания и клиент. Моля, ако имате електронно банкиране, да направите още същия ден депозита по банковата сметка на escrow tickets, като използвате метода за разплащане Billing и SEPA, при които средствата се заверяват в рамките на секунди. След като получим депозита ви в нашата escrow банкова сметка, ние ще отразим в escrow портфейла ви, в платформата на escrow tickets, наличността му. Вие ще можете да видите наличността на баланса в escrow сметката ви в таблото за управление в графа първа – баланс. След като балансът ви е заверен, ние имаме грижата да уведомим продавача, че сумата по escrow сделката е депозирана. Той е длъжен да ни изпрати електронния билет по имейл,
за да направим съответните проверки по актуалността и верификацията на баркода му. След проверка от наша страна, че баркодът е актуален и верифициран, ние го изпращаме на купувача по имейл. Нашата проверка за достоверността на електронния билет е директна проверка при издателя на билета, което напълно изключва опасността от измама. В 90% от случаите ние анулираме баркода на електронния билет директно при издателя и го заменяме с чисто нов, като така отпада опасността продавачът да препродаде няколко пъти електронния билет. Купувача може да е на 100% сигурен, че закупения билет е актуален и ще може да влезе на събитието, за което е предназначен електронния билет. След потвърждаване, че купувач е получил електронния билет, ние освобождаваме плащането към продавача. Стигнахме до операцията по изтегляне на получените средства от продажбата на електронния билет от продавача. Вие сте в ролята на продавача. Имате сума за изтегляне. Отивате на таблото за управление, в горното меню ще видите линк, на който пише Тегляне. Кликнете върху него и оттам върху линка Тегляте сега. Ще ви се отвори диалогова форма, в която да изберете метода на изтегляне на средствата, получени от продажбата на електронния билет. Въвеждате сумата от 150 евро, за колкото сте продали електронния билет. И в изчисленията на системата за комисионни на Escrow Tickets се показва сумата, която ще получите чисто във вашата банкова сметка. В случая, когато заявите за изтегляне 150 евро, вие ще получите чисто в сметката си 142 евро. Това е така, защото нашата комисионна в размер на 5 евро плюс 1% от сумата по сделката и 2 евро за банковия превод по B-Link, системата за моментален превод. Парите ще бъдат заверени по сметката ви в рамките на минути. По същия метод на работа ние обработваме и другите видове escrow сделки с метапродуктите, като Facebook групи, Facebook страници, Instagram и TikTok акаунти, YouTube канали и профили. Ние правим същата размяна на пари срещу прехвърляне на профили. Има малки подробности в тая графа, но ще го видите в следващия клип за обучение, за да ви запознаем и с тях. За третия вид escrow сделки за IT сектора, като изработката на веб платформи, сайтове и всякакъв вид софтуер, ние прилагаме същите методи на работа като депозита. По escrow сделката стои в escrow сметката и когато изпълнителя на задачата е готов с изработката и я представи на поръчителя, парите му се освобождават за изтегляне по. Така поръчителят е сигурен, че няма да бъде измамен с превода на пари, без да получи нищо срещу тях, а изпълнителят е сигурен, че ще получи парите си за изработката и написването на софтуера или изработката на уебсайта. Важно! Купувач след депозиране на средства, който не получи закупени електронни билети или друг вид услуга, може да изтегли обратно средствата си, депозирани в Escrow Tickets, след писмено поискване към екипа на Escrow Tickets. Всичко това е подробно описано в смарт контракта, умен договор, който се сключва между Escrow Tickets и купувач и Escrow Tickets и продавач. Таксите за комисионни в размер на 5 евро плюс 1% не се възстановяват. За този видеообучителен клип, създаден от екипа на Escrow Tickets, се надяваме да сте разбрали всичко от регистрацията на профил в Escrow Tickets, през създаването и обработката на една escrow сделка до изтеглянето на средства от продавачите.